Сега идвам да подам сигнал. Отидах във второ районно, където има някакъв турски хотел с едни педарази. И имаше едно дебело прасе полицай, който приема беше за трепане. Кучето умряло. Аз пиша жалба, той ми настръхва. Не съм лош човек да бия полицай с униформата. Искам да съм добър гражданин на София, обичам столицата си. Така, изхождай от там, че аз съм гангстер, който иска да ме убият. 7 пъти ме гониха с ножови в София за 8 дни. Така, ако те работят с Бойко Борисов курвата, нека Бойко да дойде на площад НДК на пилоните да го убия от бой. Това дебело прасе. Така, сега идвам в 6-то районно, дай ми адреса, след 5 минути съм там. И така, айде. Момент, пак кажи адреса. Братя Пъстон номер 5, булевард Братя Пъстон номер 5. След 10 минути съм при вас. Ако вие направите нещо срещу мен, да ме арестувате, да ме вържете психо, когато аз съм жертвата, която моля като жена за живота си полицията в България, аз тези полицаи, които го направят това срещу мен, като изляза от районното, няма да казвам какво ще стане, униформата ще стане черна, Valhalla Rising 3. Така, аз съм Саймон Джи. Идвам след 10 минути, чакайте ме, Стоян Василев Колев се казвам, 86 12 24 05 29 ми е ЕГН.